Екшен! Здравейте, момчета, къде сте? Това е истински машини, които чакат. Ей, там има също някакви агенти са се появили. Ще ли изкарате 5-6 лева? Ти си напри гавра с нас. 20 ни устроила всичко точно. Ти си напри гавра с нас, брат. Кой от вас, пичове, за едни къси 20 кинта би влезнал в фонтаните от среща? Газ, отиваме. Всички? Влизаме всички, да. Грубо? Да. По 10 на човек, момчета. Аре, влизаме. Аре, 10 лева, момчета. А на вас ще няма го направите с 10 лева. А на вас ще не смеят. Айде на вас ще не смеят. Ама чакайте, всички не ще влизате. Голяма банда, голямо нещо. Грубо къпане. Откриваме летния сезон. От тук до единия край. Аре, от тук. И човек, колко души влезахте? 1, 2, 3, 4, 5. Ооо, я извикайте силно за тия момчета, които си изпълниха велика! Браво, машини! Да. Сами трябва един от вас. Искате ли да участвате? Да! Моля? Да! Така, добре, окей. Кой от вас има достатъчно смелост да се събуе по боксерки, да тича на 4 крака като куче и да ухапе някой за крака? Лек! 60! Не, 40! Добре. За 30. Сега го правя, брат. Ама чакай, Не ми пускам. Дай се, бой. той иска за 30. 30! Айде, бе! Ой! Ой! Момичета, здравейте, добър ден! Здрасти! Дара, искаш и ти да водиш тук разговора? Да. Айде. А не искаш ли да залеме някой от ти момичета с вода? Айде! Добре, вие двете са. Която си подбие цената на другата, тя ще вземе предизвикателството. Ти колко пари искаш да се съвет? 20 лева. No бе! Безплатно! Айде! Чай на вита! Ако ти ми дадеш пари, ти печелиш обаче. Добре, окей, значи. Безплатно. Дара, ще изпълниш и предизвикателството с младата дама. Да! Браво, браво! О, да, с тази бяла тениска всичко е наред. Честито, не спечели нищо, но въпреки това успя да ни впечатлиш. Добре, момчета, как сте? Супер, бе сме. Какво ще кажете някой от вас да опита нещо с затворни очи и да познае какво е изял? Ще му дадем пари, ако познае. Ами слушай едно. Аз ще опитам. Айде. Айде. Айде, добре. За 20 лева, брат. Айде, давай. Айде. Братле, подай дясна ръка напред. Така, това е вилица. Така, загреби. Загреби малко. Война, бате. Абе, глупости, бе. Трябва да си оцелиш ръка. Давай, бе. Така, да. Какво това, бате? Има вкусна лайна от гугутки, бате. Будни. Къде това са? Някакви картофи, бате. Сбъркай малко, може да има нещо. Суполи, бате. Давай. Чакай, аз ще ти загреба, за да... Давай, опитай. Не, това не мога да изям, бате. Опитай, бе, нищо не е. Аре, гълтай. Какво това, бате? Не мога да разбера. Предположи. Някакво пиле, бате. Стреляй, аз ще. 9. Стреляй различни неща. 7. Някакъв сос, не знам. Добре, нещо със сос. Какво със сос? Пиле фрикас, не знам. Не пиле, друго е. Картофено пюре някакво. Не. И какво е това? Поне си хапна. Кафтенца бял сос. Какво е това, бате? Поне си хапна. Брат, не спечели пари, ама си намаза. Да, ще не ядеш и даже една тениска намаза. Ма не за друго, ние не мислихме да ти я дам, ама ти омаза много. Айде, брат, успех, пушете си спокойно. Какво ще кажеш да ти бладисаме косата? Цвят по избор, розово или зелено. Да се буеш по боксерки и да пасеш трева.